Здравейте хора, това е петия епизод на Clash of Clans. Сега ще видите промените в моята база. Ето, аз вече съм ТХ9. Имам Archer Queen и Rage Spell вече ми се е макснал. Има нов клип на Clash of Clans, Goblin Evan. Нека се оберем нещата. Нека си направим войска. Но все пак ще нападнем. Аз събирам само ресурси. И хора, вече намерихме човекът. И край. Взехме малко ресурси. Както виждате, вече пуснах лар. След 18 часа и 12 минути. Сега ще видим клана ми. Аз съм на първо място. Както виждате, той е много ръчно, но той играе военен ръж. Филип. ТХ5 не е зле, но трябва да се издига нещата. Wizard Monkey. Ръчнат е, но много е ръчнат. В смисъл, всеки може да го тристарна. Две, но... И този е ръчнат. ТХ5. Момчил. Той е Таунхаун 4, но както виждате сега си го апгрейдва и ще му сменим ТХ5. Чавдар. Той е ТХ4. Базата му е малка, но както виждате си е направил армия от гоблини. Стефан. Това му е втория профил, в първия е ТХ6. Тук е ТХ4. И той е ръчнат. Дитко. ТХ3 е малко е ръчнат, съвсем мъничко. Направил се войска от 35 барбериана. Трино мамуско. ТХ4 ръчнат е. И Момчо. Той е ТХ3 и той е ръчнат. Вижте ми войската.
Както виждате, всичко ми е купено от шопа, но имам само да си купя двата Xbox, които са от 3 милиона. И това беше, хора. Надявам се да ви е харесал клипа, ако така може да го харесате и да се абонирате за още един.